Здравейте отново! В предходното видео си говорихме за слабостите на образователните системи в България и в участващите страни по проекта. Сега ще поговорим за ползите от въвеждането на мултисекторния подход за учениците, учителите, социалната среда, училището като институция и образователния процес в цялост. На първо място, въвеждането на мултисекторния подход осигурява възможност за персонални и личностни умения, които да се развиват в отделни казуси, част от практикуването на подхода. И в него има акцент върху развитие на лидерските качества, уменията за работа, синтезиране и селектиране на информация и дефиниране на информационни източници, които са най-подходящи и достоверни за справяне с конкретни казуси. Развиват се умения за подбор, подреждане и представяне на информацията, използване на подходящ език и стил. Развиват се умения за определяне и формулиране на задачи и подзадачи, за планиране на процеси, за проследяване и времево позициониране на отделни подзадачи, свързани с изпълнението на главната задача. Умения за интегриране на крайния резултат от всяка подзадача и отчитането на нейния принос към решаването на главната задача. Умения за работа в екип, които включват общуване в екипа и извън него и успешни методи за поведение в конфликтна ситуация, поемане на отговорности и други. Мултисекторният подход развива уменията за работа с екип, позволява на всички участници в него да работят в синхрон и организация по време на решаването на казусите, дава възможност учениците да се самоорганизират, предоставя начин за възприемане на лидерството по съвсем различна светлина, планиране, осъществяване и експедитивност при справяне с подзадачите, сътрудничество и споделяне на отговорност, атмосфера и взаимоотношения в екипа. Мултисекторният подход предлага много предимства, които са в полза на учениците. Насърчава работата в екип, провокира новите открития, създава по-висока мотивация и повече знания за учебния процес, стимулира учениците да се учат през целия живот. Като започнат да виждат връзките между предметните области, учениците започват да се чувстват по-удобно в прилагането на наученото в нови ситуации и преживявания. Събирането на различни клонове на науката спомага да се разбере истинската важност на учебният процес. Останете с мен, за да разберете кои акценти са от съществена важност и са свързани с ключовите моменти в дидактическия подход и структурирането на отделните етапи за прилагане на мултисекторния подход.